днес ще си играем на Майнкрафт и в момента, ако се чуете защо не съм качил клип, а той има 3, а той ще има 2 клипа, пък аз имам само един. Изведнъж ще качвам клип, изведнъж ми се изтри и не можа да го кача. И в момента хора ще продължим в момента. Ако искате влезте в неговия акаунт, за да може да видите, че сме направили някакви работи. Какво правиш, бе? Тупа матрака. Как някаква риба пие вода тук. Да, сега почваме. Айде, умрях. Ого, втори левел. Ого, вратичка си имам. Не съм! Не си! Еми виж! Не съм те убивал, азе. Някой ми е близнал инжекцията. Дай да си взема опаска преди той да ми взе. Къде си меча? Къде си? No. Какво правя? Дупкил. Отиде съм. Бай Пенчо. От махалата. От средето. Как влизате това? Бягай! Пак ще умра, мама. Ела тук, бе, крипър мръсен. Ела във водата. Чакай сега, на къде сме? Ела тук, бе, крипър мръсен. И сега ще гърмиш крипър мръсен. Няма да умреш ли? Аз ако не ти баналата на... Изнявам се, хора. И то си умре. Как умрях? Хора, тук става някаква война, скелети, крипъри, извънземни чудовища, мунчовища, джойстици, хойстици, прадни, мръдни. Ебаваме се. Ще направя кокален парашет. Ох, мамата. Това е жена. Кирката не е така. О, клепакта не е така. Ще направя кокален прашец. И меча не е така. 6 кокален прашец. Едното е станало. Двете аз ги направих сега. Айде да ги вземем да... Кокалния прашец. И закараме. Аре, бе! И тази овца не са маката. Аз взема една. Ела тук овца. Те и двете са ще дойдат. Да. Овца при мен, овца. Чай да отива малко. Айде да ма Заваля, сега се окалям. Ми се окалят мадята. Идвам де. Ще ги размахайте. Взел го. Айде, излизай. Чай, че ги удари.
Дай по-бързо да направим къщата. Тук е дърво. Не бе, там не трябваше тези лица. Така че е възпочава. Бей! И какво ти... Лоши късмет. Това да не изчезне. Пак всички смеха. Какво ме отраше?